Лягате си и сънят просто не идва. Часовникът сякаш тече по-бързо, умът ви не спира и се чувствате сякаш сте заседнали в безкраен цикъл. Ако сте над 60 години и страдате от безсъние, това видео е за вас. Тук ще поговорим за истинските причини, поради които сънят се променя с възрастта и защо никой не ви е казал за това. Ще научите как производството на мелатонин намалява, как хормоните на стреса влияят на почивката ви и какво общо имат вашата диета, лекарства и дори светлината от екрана с безсънните ви нощи. И най-важното е, че ще откриете 5 прости и естествени стъпки, които ще ви помогнат да спите отново по-добре, без опасни лекарства или странични ефекти. Ще ви науча на 10-минутен ритуал, който може да преобрази нощта ви и ще ви разкрия естествената храна, която помага за подобряване на съня ви. Ако вие или някой от вашето семейство се бори с безсъние, гледайте до края. Това видео може да промени качеството ви на живот. Абонирайте се за канала и активирайте камбаната, за да получавате нови съвети за здраве, сексуалност и дълголетие. Лягаш в леглото, оправяш си възглавницата, гасиш лампата и чакаш. Чакаш да дойде сънят. Но не идва. Минутите се превръщат в часове, а часовникът до леглото ти сякаш ти се подиграва с ярките си цифри, отбелязващи нощ, която изглежда безкрайна. Въртиш се и се въртиш, броиш овце, опитваш се да се убедиш, че утрешният ден ще бъде различен. Но не е. И не е просто умора. Това е изтощение. Усещането как тялото ти моли за почивка, докато умът ти сякаш тича невидим маратон. И на следващия ден цикълът започва отново. Още кафе, още умора, още раздразнение, по-малко енергия. И въпросът, който отеква, е винаги един и същ. Защо не мога да спя както преди? Истината е, че безсънието след 60 не е просто въпрос на възраст. Това е набор от тихи промени, с които тялото ви започва да се сблъсква, но за които никой всъщност не ви е казал. Мелатонинът, естественият хормон, който регулира съня, започва да се произвежда в по-малки количества. И това обърква биологичния ви часовник. Сякаш денят и нощта губят ясните граници, които са имали преди. Мозъкът ви, който преди се изключваше като електрическа крушка, сега звучи като стар телевизор, скърцащ на заден план, безпокойство, което не ви позволява да се отпуснете. Но не е само мелатонинът. Стресът е това, което се натрупва. Сметките, новините, болките в гърба, страхът от бъдещето. Това е болката в коляното, която пулсира точно когато си мислите, че ще заспите. Това е рефлуксът, хъркането на партньора ви, жегата, която изглежда непоносима дори с включен вентилатор. Това са лекарствата за кръвно налягане, които нарушават съня ви, кафето, което сте изпили, без да се замислите, мобилният телефон, който е останал включен до късно. Това са тревогите за здравето ви, децата ви, света. Това е самотата, която ви тежи през нощта, когато къщата е тиха и мислите ви говорят по-силно. И всичко това създава порочен кръг. Колкото по-малко спите, толкова по-нетърпеливи сте да заспите. Колкото по-нетърпеливи сте, толкова по-малко можете да се отпуснете. Тялото ви става бдително, сякаш е готово да избяга от опасност, която дори не съществува. И сънят, който би трябвало да бъде почивка, се превръща в битка. Спряли ли сте някога да се замислите колко нощи сте загубили по този начин? Колко дни сте прекарали сънливи, нефокусирани, без енергия, само чакайки да мине времето, за да можете да легнете отново и да започнете борбата от начало? И най-страшното е, че често не осъзнаваме влиянието, което тя има върху живота ни. Безсънието увеличава риска от високо кръвно налягане, диабет и депресия. То ви ограбва от паметта, отслабва имунната ви система, състарява кожата ви и износва костите ви. Това не е просто умора. Това е тих крадец на здравето, който изяжда качеството ви на живот, без дори да го забележите. Но успокой се, защото има решение и за това ще говорим сега. В това видео ще разберете защо се появява безсъние след 60 години, какво никой не ви казва за промените в тялото и, най-важното, реални и практични стратегии за възстановяване на съня ви, естествено и без лекарства, които ви оставят отпаднали на следващия ден. Останете до края, защото ще ви разкажа 5 стъпки, които най-актуалните лекари препоръчват за възрастни хора, които искат да спят по-добре, и ще споделя една малко обсъждана тайна – простата и достъпна храна, която помага за подобряване на съня по естествен път. Заслужаваш отново да имаш спокойни нощи. И това е, което ще започнем да градим заедно сега. Безсънието, когато дойде, не идва само.
Той идва с умора, която тежи на раменете ви, раздразнение, което превръща и най-малкия детайл в огромен проблем, тиха тъга, която прониква в сърцето ви и превръща радостта във въздишка, и най-лошото, то подкопава увереността ви. Започвате да се чудите дали проблемът не е във вас, дали остаряването означава просто да приемате безсънни нощи и влачещи се дни. Но истината е различна и трябва да ви кажа, не е нормално да живеете така, не е нормално да губите сън нощ след нощ. Не е нормално да се събуждате уморени, без енергия и да си мислите, че това е част от остаряването. Да, тялото ви се променя, но има начини да му помогнете да се върне към дълбок, възстановителен сън. И първата стъпка е да разберете какво се случва вътре във вас. След 60 годишна възраст, мозъкът ви намалява производството на мелатонин, хормонът, който казва на тялото ви, че е време да се изключи. Това също така променя ритъма на кортизола, хормона на стреса, който би трябвало да спада през нощта, но често поради натрупани тревоги, болка или дори лекарства, той остава висок, държейки ви на щрек, сякаш тялото ви се готви да бяга от невидим лъв. И знаете ли кое е още по-жестоко? Тази комбинация, нисък мелатонин и висок кортизол, обърква биологичния ви часовник, оставяйки ви безсънни преди лягане и уморени през деня, сякаш светът е с главата надолу. И това не спира до тук. Безсънието е свързано с фактори, които много лекари не винаги обясняват правилно. Вашата диета. Тежките храни, богати на мазнини, кофеин и захар, пречат на съня ви повече, отколкото си мислите. Яденето на парче торта през нощта, пиенето на кафе след обед или дори консумацията на твърде много протеини за вечеря, всички тези неща могат да накарат храносмилателната ви система да работи, когато би трябвало да почива, държейки ви будни, без да разбирате защо. Светлина. Излагането на синя светлина от екрани, мобилни телефони, таблети, телевизори подвежда мозъка да мисли, че все още е ден, блокирайки освобождаването на мелатонин. Това означава, че дори след като изключите телевизора, тялото ви все още се нуждае от часове, за да разбере, че е време за сън. Липса на движение. Физическата активност помага за регулиране на хормоните, отпускане на тялото и изразходване на натрупаната енергия. Но когато прекарате целия ден седнали, тялото ви не разбира, че има нужда от почивка и нощта се превръща в мъчение. И накрая, мислите. Безсънието често е отражение на прекалено зает ум, на нерешени тревоги, на натрупващи се страхове. Какво ще правя утре? Как ще платя тази сметка? Дали тази болка в гърдите ми е просто умора или нещо по-лошо? Страхът да се разболея, да загубя независимост, да бъда бреме за другите, всичко това тежи по-силно през нощта, когато светът се забавя и мислите вземат връх. Но сега поемете дълбоко въздух, защото дори и пред лицето на всичко това има надежда. И тя започва с малки промени, които правят огромна разлика. Знаете ли онова хапче за сън, което изглежда като най-лесното решение? Може да подейства първата нощ, но с течение на времето може да ви се отрази. Създава зависимост, нарушава още повече съня ви, оставя ви замаяни на следващия ден, влошава паметта ви и дори увеличава риска от падания. Добрата новина е, че има естествени, безопасни и научно доказани начини за подобряване на съня ви. И за това ще говорим сега. В края на това видео ще ви науча на един прост 10-минутен ритуал, който може да промени нощта ви. И това не е всичко. Ще ви разкрия храната, която подобрява качеството на съня и която може би вече имате в кухнята си. Заслужаваш спокойни нощи, заслужаваш да се събуждаш с енергия, за да живееш дните си с радост, с жизненост, с яснота. Сега, нека разберем 5 основни стъпки за възстановяване на съня ви и за спокойни нощи. Пътят към по-добър сън започва с 5 прости, но ефективни стъпки. Това не са магически панацеи или празни обещания. Това са практични, доказани промени, които могат да трансформират рутината ви и да възстановят спокойствието в нощите ви. Първа стъпка – създайте си вечерен ритуал. Тялото ви трябва да разбере, че е време да се изключи и това започва преди да си легнете. Изключете ярките светлини, намалете звука на телевизора и изключете мобилния си телефон поне час преди лягане. Вземете топла вана, направете леко разтягане и прочетете тиха книга. Когато повтаряте тези действия ден след ден, мозъкът ви получава посланието – време е за почивка.
Втора стъпка – настройте вечерната си диета. Обилните вечери са вредни за съня ви. Избягвайте червено месо, пържени храни, тежки сосове и алкохолни напитки за вечеря. Изберете леки храни, като супи, варени зеленчуци или успокояващ чай. Бананите са проста и мощна храна, която ще ви помогне да заспите, богати на триптофан и магнезий. Те помагат за отпускане на мускулите и произвеждат серотонин, който е предшественик на мелатонина. Парче банан с малко овесени ядки и канела вечер може да бъде естественото лекарство, което е липсвало в рутината ви. Стъпка 3. Контролирайте осветлението и средата в спалнята си. Спалнята ви трябва да е тъмна, тиха и хладна. Затворете завесите, изключете устройствата с мигащи светлини и извадете телевизора от спалнята си, ако е възможно. Синята светлина от екраните пречи на производството на мелатонин, така че колкото по-малко светлинна стимулация, толкова по-добре. Ако не можете да спите в пълен мрак, използвайте мека, жълта светлина. Стъпка 4. Движете тялото си през деня. Умерената физическа активност, като ходене, танци, разтягане, помага за регулиране на хормоните на съня. Но бъдете внимателни, тежките упражнения през нощта могат да ви направят по-бодри. Вместо това, движете се сутрин или рано след обед. И не е нужно да е нещо екстремно. 20 до 30 минути могат да окажат голямо влияние. Стъпка 5. Освободете ума си. Много възрастни хора страдат от безсъние, защото носят проблемите от деня в леглото. Опитайте да запишете тревогите си в тетрадка, преди да заспите, все едно да свалите тежестта от ума си и да я сложите на хартия. Също така поемете дълбоко въздух. Вдишайте през носа си, броейки до 4, задръжте го за 4 секунди и издишайте през устата, броейки до 4. Повторете това 5 пъти. Това просто упражнение успокоява нервната ви система и помага на тялото ви да влезе в състояние на релаксация, необходимо за сън. Сега, нека ви кажа една тайна, за която малко лекари говорят. Безсънието не е само въпрос на сън. Става въпрос за качеството на живот. Добрият сън подобрява паметта ви, укрепва сърцето ви, регулира апетита ви, балансира хормоните ви и дори помага за сексуалното ви здраве. И знаете ли кое е още по-невероятно? Когато спите добре, се събуждате с повече енергия, повече жажда за живот, повече радост. Не е нужно да приемате безсънието като част от остаряването. Можете да се борите с него, можете да създадете нови навици, да промените рутината си, да научите тялото си да спи отново. И всичко започва с малки, прости, но последователни промени. Днес искам да направите първата стъпка. Изберете едно от тези действия, за които говорихме. Изключване на екраните, приготвяне на чай, разтягане на тялото, писане в тетрадка и започнете още днес. Поемете ангажимент към себе си, към здравето си, към спокойствието си. И преди да завърша, искам да ви поканя да оставите коментар и да ни кажете кой от тези съвети ще приложите на практика днес. Споделете вашия опит. Нека заедно изградим тази общност от учене и подкрепа. Ако ви е харесало това видео, харесайте го, споделете го с някой, който също се нуждае от по-добър сън и се абонирайте за канала. Тук всяка седмица ще намирате съвети за здраве, сексуалност и дълголетие, предназначени специално за тези, които живеят най-добрия етап от живота си. Защото това, което искам за теб, е следното. Нощи на спокоен сън, дни, изпълнени с радост и дълъг, здравословен и щастлив живот. Хайде да отидем заедно. Ще се видим в следващото видео. Оставете коментар. Какъв съвет ще приложите на практика днес, за да подобрите съня си? Споделете това видео с всеки, който има нужда да спи по-добре. Абонирайте се за канала и активирайте камбаната, за да получавате нови съвети за здраве, сексуалност и дълголетие.